третото свързал с треньора на кучетата Маус и Ивайло Иванов за речетето победа и как ти се, видя матча за вашия отбор? Благодаря за честенето. Искам аз да използвам момента. Благодаря за това интервю. Мисля, че се получи страхотен матч. Бяхме в по-деликатна ситуация, защото старшите треньора нямаше възможност да е на тайката този ден и се наложи да се подготвяме по-добре тактически. Все пак е от таймерс отбор, който играх финал в пресредобния сезон на съпротивник за оценяване. И трябваше да се подготвим по-добре за този матч и честно казано представянето на момчета на твърди очакванията. Кой ли елемент ви помогна за днешната победа? В фаза нападение или в защита? Ами в фаза нападение според мен ни помогна добрата стрелба от тройките, високия процент. В фаза защита, постоянно посменяне от зонова защита в лична, според мен в даден момент объркваше противника. Играете също Брикс, шампиона на първенството. Какво трябва да знаете за този опонент? Ами трябва да знаем, че са много опитни и притежават играчи, които имат изключителни качества. И тъй като ние сме играли през сезона с тях и при други ситуации сме играли контрол и така нататък, ще си направим толкова грешки, които сме правили в миналите мачове. Защото са противни, които трябва да дадеш 110% от себе си, ако искаш да ги победиш. А за другия сезон ще участвате ли в същия състав или ще има нови попълнения? Ще участваме, вероятно ще има нови попълнения. Сега през сатото ще мислим варианти за втори отбор, така че това е за момент. А къде провеждате вашите тренировки по баскетбол? Тук или някъде на друго място? В Овергас играем само мачовете, на друго място също тук в квартал, в друга зала се провеждаме тренировките. За организацията на работа, води ли сте вие като отбор? Страхотно на организацията, още миналата година, като включихме, направи впечатление, че екипа на НАП иска всичко да е изпипано до най-малкият детайл, за да може наистина на всеки един участващ в лигата да се наслади максимално на играта. Добре, благодаря за интервюто.